попаднах на едно интересно интервю на професор Иво Христов в сайта glasove.com. За това искам да го споделя с вас и да коментирам някои неща от него. Ето какво казва професор Иво Христов. Европа се движи към своя закономерен финал, независимо дали това ни харесва. Европа отвори вратите на ада вътре в човек. Във войните няма невинни. Някой пълнеше чашата на този жесток конфликт и сега е същото. Хубаво е да се гледа целият процес на пълнене на чашата, а не само на последната капка. Нещата са много по-сложни и не са черно-бели. Черно-бялото мислене води до липсата на мислене и ние вече сме там. Когато четеш книга, ти извършваш акт на сътворяване с автора, създал този въображаем свят. Производството на думите създава успоредния свят на въображението, който е най-важният, защото има най-видими резултати в нашето поведение. Нашата цивилизация в момента е в фазата на унищожаването на човека като мярка на всички неща. Това е неумолима логика на историческия процес и закономерно движение към собствената смърт. Тя започва от схващането, че човекът е център и мярка на всички неща и е богоравен, минава през премахването на Бога, създател на човека, и ще стигне до унищожаването на човек. Следващият етап е да няма нужда от хипотезата човек. Това вече е на път и се възхвалява от огромна част от тълпата, като се нарича трансхуманизъм. Всичко това, за което говори професор Иво Христов, е част от плана, който е успял в значителна степен, а именно човека да е просто едно потребителско същество. Разбира се, за да е потребителско същество, трябва да е ограничено и да не излиза от съответните рамки, които са заложени от този, който представя било то услугата или продукта. Именно затова той дава пример с книгите и, разбира се, с религията, защото книгите именно развиват въображението. Когато се развива въображението, започва да се задават и въпроси, започва да се предлагат нови концепции, а именно когато производителя и търговеца ви произвеждат и продават нещо, те не искат вие да сте взискателни, а да сте такива, които просто купуват и са доволни. Естествено, пък по отношение на религията, там знаете, че ако човек се обръща към Бога, следва принципите на християнството и така нататък, отново почва да задава много въпроси на въпросните тези, които се опитват да му предложат и наложат нещо. Именно, ако ще има много въпроси, тези неща е хубаво да се премахнат, ако е възможно, и именно той тук набляга и на така наречената хипотеза за човека като такъв, защото пък ако успее да се премахне човечността, тогава нещата стават още по-лесни и ще бъдат по-лесни за бъдеще и така ще продължава, докато наистина човека не стане просто един потребителски бройлер на 100%. Ето и още нещо, което професор Иво Христов казва. Преизпорнята, чудовищата са в нас. Най-голямата битка на света не са войните или геополитиката, а битката със себе си. Богът създава човека със собствена воля. Върху него е сложено най-тежкото бреме, това на свободата. Той не е марионетка и има възможността да се спаси, а не да бъде спасен. Двете световни войни през 20 век са продукт на Европа и за тях заслужено си получила своето. Това, което мога да кажа, е, че за съжаление Европа плаща, продължава да плаща тази огромна цена от двете световни войни, защото Европа загуби световните войни, особено втората. Ако погледнем чисто практически какво се случи, Германия съответно бе разгромена втората световна война, Франция тя бе именно окупирана и победена от тази Германия, която в последствие загуби, и на практика спечелилия от това се оказа Великобритания, която пък, да не забравяме, тя беше бомбардирана и разбита, точно както останалата част от тези европейски държави, може би в, разбира се, по-малки отношения в сравнение с държави като Полша, но това са фактите. Победителя, европейския победител от това нещо се оказа Великобритания, която е остров, тя не е част от континенталната част на Европа. Оказа се Русия, която е СССР, разбира се, СССР, който пък е евразийски, и Съединените щати, които знаем къде се намират. Така че Европа, тя се самоунищожи, след това започна един градеж наново на тази Европа, тя успя да се възстанови и да изгради нещо все пак. Чисто икономически, политически, военно няма да коментираме
какво успява да възстанови. Разбира се, тези неща бяха под зорката опека на САЩ от една страна и от другата страна на СССР и после Русия. А сами знаете, че ако пък Русия не захранваше енергийно Европа, а след разпада на СССР, в какво щеше да бъде превърната Европа? Можем да използваме, разбира се, много хипотези на тази тема, но мисля, че се досещате какво щеше да е нейното икономическо положение. Естествено, под опеката на щатите, ЕС и НАТО, сега обаче нещата изглеждат много по-сложни, особено с президентските избори, които предстоят ноември месец в щатите. Изключително разцепление в Европа. Някои говорят за федерализация, вече все по-малко се чува това за федерализирането на Европа, макар че са останали елементите, като самия Европейски съюз и еврозоната. И докато има Европейски съюз и еврозона, темата за федерализацията ще бъде жива, искрата за тази федерализация. Само че аз съм го казал и преди, Европа е невъзможно да се федерализира, поради простата причина, че вътре в Европа има страшно много неразрешени териториални казуси. Това, че не е политкоректно да се говори за тях, това е съвсем отделен въпрос, но винаги съм давал примера с Унгария, тъй като е най-явен с договора от Трианон и след загубата на Австро-Унгария Първата световна война, как е разделена Унгария, на практика тя губи. Кралство Унгария губи 3 четвърти от своята територия и тези територии са разхвърлени на практика на всички нейни съседи. И до сега, до ден днешен, има много сериозни малцинства, унгарски малцинства, много добре знаете, и в Украина, днешна Украина, Румъния, Сърбия. Така че това е нещо, което аз не виждам как ще бъде отхвърлено с лека ръка от унгарците, още повече, че сега те имат един Орбан. И пак казвам, това, че е признато нещо веднъж, не означава, че ще продължи да се признава отново и отново и че няма да се отваря тази тема за кой какви територии е имал и какви би трябвало да има, за това, че рано или късно една държава винаги води някаква иредентистка политика, стига се до някакъв реваншизъм. Това е кръговрата на историята, крайна сметка. Времената, в които живеем, единственото, което ни различава с това, което е било преди 100, 200, 500 години, са само техническите средства. Разбиранията са едни и същи. И дори да се стигне до едно такова признаване, и между другото само нещо друго да вметна, когато са признавани тези територии, не само на Унгария, вземете дори ако искате немските градове, които са станали полски, полските градове, които са минали към СССР, ако щете съставянето на една Чехословакия, разпада на Югославия, има много неща, за които може да се хване човек. Те са взимани тези решения след война. Тук вие искате да ми кажете, че ще се стигне до нещо подобно, до уникални геополитически компромиси, без да има война, т.е. една федерализация, която ще се осъществи по мирен път. Това е за мен лично сферата на научната фантастика. Ако това се случи, дори хипотетично приемаме тази теза, ще се стигне до някаква брутална война, която тогава ще е гражданска, понеже ще е в съставите на федерацията. И понеже много хора дават за пример Съединените щати, Съединените щати, когато се започва да се крадят така наречените Съединени щати, вие знаете, че те в началото са изключително малко и постепенно надграждат тази федерация. Нали, много е хубаво да говорим за това как щатите са успели да решат всички проблеми относно за чернокожите, относно за дълговете на отделни щати, но никой не говори за това как са разрешили тези проблеми, с колко кръв. Така че това е нещо, което хората трябва да го знаят и трябва да се разсъждава рационално, а не да се пускаме по парзалката на глобалистските идеи. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Също така в Patreon качвам ексклюзивни материали, част от които ще видите в момента на екрана. Благодаря ви и до следващия път.